Безопасно ли е бебето да се роди в 38 седмица? Една дама е коментирала, че нейното бебе, родено тогава, не е имало никакви дихателни проблеми, не е било в кувьоз и че генерално раждането на бебето след 36-та седмица е безопасно. Наистина, бебетата, родени от 37 седмица нататък, вече не се смятат за недоносени и генерално раждането се смята за безопасно. Бебетата, родени в 37 и 38 седмица, се водят ранен термин. Обаче това са генерални препоръки. В реалния живот нещата не са толкова черно-бели. Има много неща, които съвременната наука все още не знае за старта на раждането, обаче това, което знае, е, че бебето стартира процеса. И то стартира процеса, когато дробовете му са готови за извънутробно дишане чрез отделяне на специални протеини. С други думи, при всяко бебе, извадено преди то да е стартирало процеса, било то с секцио или с индукция, има риск от дихателни проблеми, особено ако бебето е извадено преди термин. И нека не забравяме, че в последните седмици от бременността мозъкът на бебето също се развива доста активно, така че ако няма някаква спешна медицинска причина, не е препоръчително бебето да се вади преди то да е стартирало процеса. Или пък най-малкото е хубаво да се изчака поне до 39-та седмица.